сигурност да върнат публиката в, на колежа, като малко по-детайлно ще ви запознае и зрители ще запознае. Това означава вътре чашата да е готова, всички необходими технически помещения, съблекални, лекарски, арести, зали за загряване, осветление. Говорим чашата, всички технически помещения, чашата с седалки, с всичко, металната конструкция на козирката, която е, на която стои осветлението, естествено и осветлението, минимума. Преграждане, фасадите, доколкото съм говорил с тех цяло, фасадите ще бъдат изпълнени, външните фасади. Тя е едната на централната трибуна, аз стъклена фасада. Другите са едни мрежи такива. Ще бъде покрит с покритието, което се предвижда. То не е просто ламарина, то е конструкция от ламарина, от други неща. Приключва с едно сега ПВЦ мембрана вид, дебела, която е с обтигачи, за да добие то обал вид. И на думите на архитект Сауф бяха такива. Така смятаме, така предвиждаме да се изпълнява всичко, че да не се осъкътява нищо от 4 звезди плюс, които трябва да достигне стадиона. Сега има много спорове, трябва ли въобще да се влиза там, ако той не е завършен на 100%, аз мисля, че трябва да влезем, защото прекалено много комателно убива. Срещаме голямо разбиране от заместник мета Пламен Райчев. Имаме вече две срещи с него по строителството. Човека е много, така да, много добър, добра индикация за комуникация и за разбиране. Хубавото е да носи случай. Неговото мнение беше, че той ще предложи на кмета. Значи трябва да се направи тази сметка с 25 милиона и да се направи какво ще струва общо обекта. Колко ще трябва до 4 плюс звезди. За да обявят, заместник кмет по строителство го каза, да обявим поръчка на максималната стойност, която ще е необходима за завършване на 4 плюс звезди. Това ще означава, че няма правим втора обществена поръчка. Има обществената поръчка, примерно за 35 милиона, изпълняват се за 25 милиона, другите се чакат при финансиране се да изпълняват от същия изпълнител. Архитект Цалов, аз бях почнал ми каза, правим го така, че нищо не се осъкътя. Примерно, като пример да, няма да има турникетна система, защото е скъпичка, но подготовката за турникетите ще е там. Фундамент, покабеляване. Така че нещата там са случили едно малко забавене. След това много бързо, в момента в който архитект Салов наистина подаде тези сметки, общината обяви пазарно проучване за индикативна стойност на обекта. Това е нещо, което тя трябва да направи, за да може да получи от строителни фирми оферта. Това е индикативни оферти, за да доби представа колко ще струва този стадион и на каква стойност да даде. Естествено, общински служители ще се прегледат и нещата. Аз лично, сега вярно, днес е срока за приключване на пазарното проучване. На 15-ти, демек другата седмица, трябва да бъде обявена обществената поръчка. Няма как да се похарчат средства без обществена поръчка. Обекта си има строително разрешение, има всичко, но парите без обществена поръчка, това са обществени средства и няма вариант те да са без обществена поръчка. Сега, за общината мисля, че най-късият срок, който може да обяви такава поръчка е 45 дни от обявяването до подаването на документи. После трябва да бъде следена, нали, и така да ни кажа, притискана, да не се бават, да бъде определен изпълнителя, да се надяваме, че няма да има обжалване, защото Пловдив ще стане смешен. Ако някой обжалва процедурата на Ботев, съответно някой ще обжалва процедурата на Локомотив и ще станем за смях на цяла България. Призовавам всички, които имат някакви такива помисли, да не си помислят да спират, защото наистина ще станем за смях. Няма по-бърз начин към този етап да тръгне строителство. Наско, този призив към кой е насочен да няма обжалване? Към всички, които едните викаха ви, що само на вас, после другите викаха, защото ние това нямаме... Това го уточниха вече, това го уточниха. Ами кой, значи няма какво да се лъжим. Поръчката на Пловдив може да я обжалва
някаква активна част от привържениците на Локомотив, които си мислят, тя не е толкова лесна работа това обжалване. По обратно, ако това се случи, то ще се случи и на обратния. Трябва да е ясно, че то ще се случи в обратна сила. Се някой. Значи, за да обжалваш поръчката, може да обжалваш процедурата, ако не си участник в нея, само начина на обявяване. За да обжалваш определението на изпълнител, трябва да си закупил тръжни книжа, да си представил оферта, да си внесал гаранции за участие, което вече става сериозна. Така. Но аз се надявам и още един път от тук призова. Това са два обекта, знакови за града. Няма друг град в България, в който ще се строят два стадиона. И ако ние тук започнем да правим онези панери от януари, феврари, март, на стадион Пловдив, пак на нас, пак на вас, пак поравно на трето, това подмина, замина. Има и за двата стадиона определени пари. От тук нататък само трябва да се гледа напред и двата стадиона да станат. Аз пожелавам на Локомотив, тяхния стадион да стане. Той 4 плюс везде. Си играят мачове там и наши. Сега, във връзка с изказването на кмета, там имахме разговор с господин Пламен Райчев. Кмета просто е имал нещо друго в предвид. Локомотив няма проектиране, няма реално работен проект. Затова твърде вероятно тяхната поръчка ще бъде обявена инженеринг, което означава проектиране и изпълнение. Никой никого не чака. В момента, в който днеска приключва пазарното проучване, подготовка си има известна, там трябва да се обяви в Агенция за обществени поръчки, нашата поръчка ще бъде обявена. Ако Локомотив са готови за обявяване на поръчка и общината прецени, че са готови за инженеринг, ще им обяви тяхната поръчка. Това не означава, че проектът на стадион Локомотив няма да се прави. Той ще се прави, защото без проект не можеш да строиш. Така е, господин Стафунски, обаче... са скачени и един клуб ще изчаква другия, за да може да се строи едновременно. Не, не. Звучат много нелогично и те всъщност подстрекават, настройват феновете и тогава наистина е възможно в някакъв момент, в който, да речем, тръгне работата по единия стадион, фенове на другия отбор да се опитат ръководени от подобни изказвания да сложат някакъв прът в колелото. Така че наистина трябва много внимателно по тая тема да се изказват от общината. Аз се радвам, че вие запознахте нашите зрители с детайли с проблемите. Ясно е, че се прави, че нещата вървят, но за съжаление вървят бавно, защото става дума за обществени пари, както казахте вие. Това не е, това не са пари. Само една секунда преди да отговоря, нас да включим един зрител и пак ще продължим. Ало, здравейте! Добър ден! Добър ден! Добър ден на трима ви! Здравейте! Здравейте! Значи, не знам, не сте гледали предаването по първи канал в неделя, предния ден, господин Крушарски, собственика на Локомотив Пловдив. Интервюто. Гледахте ли го? Не съм го гледал. Да, кажете. Ами не, можеш да върнете записа и той много кратко и ясно точно го каза от до. Какво, що, еди клас. Това е. Значи, тук не значи, че Дяско Серагов, като вземе акциите, еди клас. Всичко става до парата. Не може да разбира за какво става. Честно казвам, не разбрах въпроса. Честно казвам, да, то нямаше въпрос, какво да гледаме. По принцип, господин Крушарски много често... Той си има свои позиции. Друг е въпрос, доколко... Тя малко се прогледа това, което каза Наско. Нали, имало и ние 12 милиона, които, защо ще прави поръчка, защото виждаш ли 2 милиона, 10-15% някой трябва да ги вземе като комисион, защото тия проценти пък тази държава. Все пак има закони. Трябва да разберат, че има разлика между тези пари, тези 25 милиона и онези другите милиони, които до тук са вложени в стадион колежа, защото те са частни пари. Там вече нещата се движат наистина много по-различно. А докато това са публични средства, обществени няма средства. Вариант. И няма просто друг, няма вариант. Друг вариант, наистина. Така, но аз искам да застъпа нещо много важно, да не го пропуснем. Наистина е много важно стадион Христо Ботев
аз спирам да говоря с Дион Лута, защото съм дошъл да говоря за това, да бъде бързо след посвояване на тези средства. Министър-председател е казал, че ще помогне. Надявам се, че ще удържи на думата. Но да не е така, се надявам да бъдат бързо намерени средства стадиона да бъде довършен до, до 4+ УЕФА категория звезди. За да имаме едно наистина уникално за България съоръжение първо, защото имайте в предвид, че в момента в България няма такъв стадион. Стадион Васил Левски е компромис да играе там национален отбор дори. В момента, в който се появи стадион 4+ категория по УЕФА в България, УЕФА ще забрани участие на всички други стадиони. Само мисля, че Лудогорец имат някаква категория до някакво време да играят. Национален отбор, младежки национални отбори, юношки национални отбори, там където са първенства под егидата на УЕФА, ще трябва да играят. По момента може в Бургас, може на Лаута миналата година, може на Васил Левски. Това обаче, Стара Загора, това обаче са компромиси, защото няма такъв стадион. Едно от най-важните неща е да започнем работа всички в общината, а ние като, като фенове по въпроса този стадион да бъде завършен не само във вида от картинките, но и в категорията, в която е предвиден. Значи, така искам да вметна в, в покрай, може би следващото нещо, за което ще говорим, паметника на Чико, аз зарових проекта и погледнах, така има доста добре оформен клубно кафене, с пренесена част от трибуната вътре, с музеи, това е ъгъла Богомил, много е така добро, това трябва да се случи, ние трябва после да си го пазим естествено. Но това трябва всички сили и средства на всички бутевисти, без значение кой бил от, от едните, от другите, там се говорят някакви неща, да съдейства този стадион да бъде завършен в вида, в който сме го виждали с 4+ категория УЕФА. В тази връзка сме направили връзка на съместник кмета Пламен Райчев с човек, който така е доста навътре с нещата в УЕФА. Ще направим в момента уговаряне да направим една среща с президента на Българския футболен съюз, може би другата седмица. Защото стадиона общински, БФС и УЕФА могат да бъдат да окажат помощ, която при частни стадиони се заплаща доста скъпо, като оценка на построеното, като наглеждане. А тук как да не? Ами това е общински стадион. УЕФА си има такива програми, които да при общински стадиони няма да се кандидатства. Просто УЕФА, виждайки, че това е общински стадион, това са думи на хора. Аз не съм го прочел в бюлетина на УЕФА, но тя ще помогне на по-ниска цена или може би безвъзмездно на тези общински стадиони да им каже да, добре строите, така ще получите 4+, или да каже чакай малко, вземете мерки тук, вземете мерки там, един вид контрол, който иначе е доста скъпичен. Само една секунда, аз не се отказа, а не се отказва още. Ало, здравейте! Моля за извинение, че отново се обаждам, но сетих се за едно грандиозно безобразие в нашия град и това е събарянето на северната трибуна на стадион Локомотив. Това се случи без, първо, никакво строително разрешение, второ, без никакъв инвестиционен проект и трето, без никакво съгласуване от страна на общинските или строителните власти в България. Искам да коментирам, значи правя една разлика. Събарянето на четирите трибуни на колежа беше след като беше утвърден инвестиционен проект, имаше инвестиране, имаше идеен проект, имаше цялостен проект за изграждане на стадиона. Такова нещо на северната трибуна на Локото нямаше. И тук не искам да се заяждам с Локото, защото този стадион е колкото на Локомотив, толкова и на Пловдив. Нормално, искам да коментирате, уважаеми журналисти, през участието на нашата община, която е собственик на тази публична общинска собственост, не съществуваща вече, съборената северна трибуна на Локомотив, както и на безучастието на прокуратурата, която си затвори очите за това престъпление, което беше извършено,
и което мина тихомълком и което никой не желае да коментира. Чакам вашия отговор. Благодаря. Аз към Наско да дадем възможността. Той може би повече да ясно. Аз не мога да коментирам. Ако нещо знаеш. Аз конкретно за събарянето на трибуната нищо не знам. Господина е напълно прав. Стадиона е общинска собственост. Това, че се ползва от Локомотив, както и нашия. И има отдел по общинска собственост в общината. Там има разрушена общинска собственост, на която и до сега на място почти няма нищо. И това съвсем... по време на Марски ли беше? Да, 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 може би някаква такава инициатива, бих казал, повече емоционална, отколкото идейна, накара някой да събори тая трибуна, но господина е прав, бездействието на общината там е престъпно. Това означава същото нещо, като аз да отида и да събора два пеликана от шедравана пред общината пеликани, да, да, бяха, да си ги взема. И да кажа, ще ви сложа тук златно. Нали? И общината какво ще каже? Добре, вземи ги сега, тия събори ги, щупи ги, пък като решиш сложи златно. А Наско, понеже сме още на темата стадион колежа Христо Ботев, имаше пресконференция специална, която беше в кметството на тази тема и беше зададен въпрос за сроковите и за парите, защото те са едни от най-важните въпроси. Господин Здравко Димитров каза, че очаква в най-оптимистичен срок в началото или в средата на септември да се почне да се строи. Да, така. Ти как го виждаш? Така е. Значи, ако на 15 юни имаме обявена обществена поръчка, сега, 15-16, днеска гледам, фенове почват да пишат по разни мрежи, след 3 часа изтича срока за пазарното проучване, какво правим? Какво правим? Чакайте да приключи, в 5-15 днеска приключва, от общината трябва да ги получи тези неща, да ги разгледа, да се направи нейните сметки. И евентуално на 15-ти, пак ам, на 16-ти ден, на 17-ти ден, това не е проблем. Като бъде обществена поръчка, там ще има сложен срок за подаване на офертите, след това има срок за разглеждане и оценка на предложенията и обявяване на изпълнител, който срок при 45 дневна евентуална поръчка за подаване, който обектът не е малък, доста е голям, и 15 дена станаха 60 дни, това са юни, юли, август, 3 месеца работни дни. Айде, те поръчките не са работни дни, но аз също така оптимистично виждам нещата между 15 август и 31 август. Средата на август. Но това са сега, дай Боже, никакви пречки да не са се случили. Пак казвам, едно евентуално обжалване на процедурата ще забавим. Да, той е кмета, че ако има обжалване. Да, само в тази връзка, че аз лично считам, че никога не сме били по-близко до изграждането на дома ни. Нека да кажа някой да ми по това, което ми казаха преждоговорищите зрители. Наистина, господин Стефунски заслужава огромни поздравления за това, че смело изказа в нашия ефир нещо, което се носеше под сурдинка. Че всъщност, ако този стадион бъде готов, това означава, че тук ще трябва да играят национали и други отбори. И това, това е меко казано, може би най-сериозният препани камък, заради който този стадион, топката по построението на този стадион се тупка. Що се отнася до другия стадион, до Локомотив, аз искам да уверя нашия зрител, че този случай не е забравен. Значи ние много добре знаем, че там е извършено нещо, в кавички, което нещо е едно нищо. Защото спомняме си и другата история, че господин Марешки, когато стъпи там на писта на стадион на Локомотив и беше официално идентифициран като новия собственик на Локомотив, той заяви, че аз ще ви построя нова трибуна. Ще съборя тази и ще ви построя нова трибуна. Но извърши нещата само на половината. Т.е. тук са отговорни не само господин Марешки, който като собственик е извършил каквото не трябва да е извършено, но тук има и някои хора в клуба, които от тогава до сега са там, вътре в клуба, и които също имат пръз в тази история. Така че тази история, тя не е завършена, но аз пожелавам също и на Локомотив, и на Ботев, както каза господин Стафунски, в най-скоро време да се радваме на стадиони. Искам обаче да кажа нещо и по повод това, което господин Гълъб Костадинов каза в така, своето изказване. Той каза, тази година сезона е приключил, дайте да мислим за дома. Обаче господин
Костадинов, домът не е само трибуните, не е само козирката, не е само осветлението. Домът е и феновете, и отбора. И отбора, да. Както се случва, както вървят нещата, може да стане така, и тук аз виждам голямото опасение, което усетих така в изказването на господин Стафунски, както вървят нещата с този отбор, обезкървяване, засилване на отбора към, силно казано, към втората половина на таблицата и опасност от изпадане. Вие си представете как един отбор, който е в Б група, или не дай си Боже, още по-надолу, ще играе на този стадион и какъв ще бъде интерес към този стадион, той да бъде довършен. Нали се сещате, че нещата няма да се случат? Така че господин Костадинов и всички останали ботевисти, много добре знаем, че Ботев така или иначе по принуда трябва да носи две дини под една мишница. Стадиона и отбора. И тая история с отбора трябва да държим отговорни двамата, които бяха онзи ден на стадиона горе на централната трибуна. Това са, ще им кажа имената, господин Самилов и господин Палийски. Тези хора обещаваха, че ще строят, но не строят. Общината ще строи. Тогава нека вложат парите си в школата, в мъжкия отбор, така че наистина да се знае, че този отбор има една перспектива и едно бъдеще. Защото какво видяхме онзи ден? Няма централен нападател, почти няма сериозни елементи в защитата, т.е. няма там класа в защитата. Господин Костадинов изрази опасение, а това опасение почти на 98% е сигурно, че ще се простими с Тошко Неделев. И тогава всъщност какво се случва през следващата година? Това е много голямо опасност. Това, което искаш и Самуилов, смени Ферраро си Желко Петрович го изгони, защото той не наложи млади турцията футбола. Ние всъщност така и не знаем, колега, той какво искаше. Значи долу бил тези две години при господин Киров за Мюлеви, а интересно каква ще реша тази година и още по-страшно каква ще е следващата година. Може би това ще се иска. В тази връзка, ако може да те прекъсна. Прекъсвай, да. Аз лично към него така обвинение, той е не футболен човек, заел се е по някакъв начин, нека да не го коментираме, но в Ботев Пловдив футболните хора и хората в управлението, там мислаш, че е проблема. Освен това, ти казваш, тяха да строят. Да, господин Самуилов е поел ангажимент не само за строи стадиона, с договор, с който сдружението е прехвърлило акциите на господин Самуилов, 60% от акциите на Ботев, той е един договор с три точки. Да, ние го знаем. Че ще се развива клуба, ще се развива школата и ще се строи стадион. Тоест, не може да кажа, че по три точки не този, се работи. Този, значи по едната точка господин Самуилов няма как да работи. Той отпадна с освободина, но скоро. Стара връзка, сега аз съм само един обикновен член на сдружението. Сдружението може спокойно да каже, дайте акциите обратно, защото ви нямате възможност да изпълните този договор. Друг е въпросът, че това не е толкова лесно. Както ще кажат хиляди хора, кой ще дава парите и ще бъдат прави твърди, вероятно. Но господин Самуилов с този договор е поел ангажимента да развива Ботев и да го направи водещ клуб в България. Да, обаче Ботев не е водещ клуб в България. Така че, но тази задача, това свое обещание, срещу което той е получил акциите в Ботев, то се стои в договора. Това е точка от договор. Така че ти казваш, трябва да я прави. Значи сега вече не се изпълнява втората точка. Не се изпълнява и другата точка, защото да виждаме какво се случва там. Там има някакви тихи... Ами имаме реално... Значи вчера прочетах една статия, че това е най-добрият сезон на школата на Ботев. Да, защото трите гарнитури били... Очаквано е. Да, всички гарнитури сега да не се лъжим. Така е, но нека да не забравяме, че голяма част от този резултат се дължи на тази база, която Ботев притежава. И на това, на базата на това, че заради тази база много родители довеждат децата си в Ботев. В тази връзка искам да кажа, че ние в клубна привържениците това правим от доста време. То не се забелязва, кой знае колко, но резултата му ще се забележи. Ние всяка година обикаляме училища, раздаваме календари, раздаваме тетрадки, правиме детски коледи, дори тази година беше много добра, правиме турнирчета за деца. Децата стават ботевисти някъде там, втори, трети, четвърти клас. Там трябва да ги запалиш. Като ги запалиш там, нещата се случват. Ще има хора на стадиона, ще има ботевисти.
В тази връзка също искам така да кажа пак по споменание за това, че загинат един голям двигател на клуб на привържениците, Тошко Бозаджийски. Много голям човек загубихме. Сега тази година скоро прочетах, че общината, значи беше предвиден, арест бяха поканили Ботев, директора господин Караславов и собственика, да отидат на гости и да се организира една футболна среща между Арис и Ботев в Солун в удобно време, в памет на Тоско и в помощ на семейството му. Пандемията от опусти, коронавирус развали това нещо. Но това не е отпаднало. Това не е отпаднало, ние се сещаме винаги за нея. Чрез Арис искат да сега искат да построят паметник. Другата инициатива, която ще бъде на 5 септември, се готви един турнир футболен, само да погледна, че са ми написали. Един футболен турнир за фенове. Искаш ли като гледаш да включим един зрител, ти ще го видиш това време. Добре. Ало, здравейте. Ало. Добър ден. Добър ден. Може ли да се включа в вашето предаване? Вече сте включен директно. Може да говорите, чуваме ви всички. Да, обажда се един привърженик на Локомотив Пловдив. Да. Слушай да коментирате Локото и Ботев, президенти, какви пари давали, какво ни давали, какво строили, какво ни строили. Господа, то е много лесно да се държи сметка. Колкото пари имат, каквото правят, това е. Ако намерите по-добри президенти да изкарат много пари, да ги турат на масата, хубаво. Ама това е общинска собственост, трябва да се разбере, що е разрушена и какво се случва на нея. Това са вашите пари и моите пари. Как да ни търсим сметка? Освен това ние не сме казали. Вие се радвайте, че ги има Крушарски. Добре. И Самуилов, защото като се изгубят, то ще правим. Това ще стане? То ще правим. Ще дойдат други. Добре, пожелаваме и 20 стадиона да станат, господине. Не сме казали, че нещо имаме против. Ама някога, някога, не сега, някога. Добре. Времето ни напредва. Нека че е на 5 септември фенски турнир с участието на фенски турнир. Твърде вероятно ще бъде, понеже не е ясна програмата за Коматево, сме да е на Коматево, но първенство е. На младежкия център на гребната база, Интер Милано, Динамо Минск, Арес, Нефтохимик, Спартак, Варна и още, може би, ще има 32 отбора на този турнир между фенове. Той ще бъде в памет пак на Тоско и с цел така да подпомогнем фенските структури и все пак още един път да призова всички. Ставайте членове на фенските организации. Всички си мислят, че това идва и така от никъде. И полагаме големи усилия да се случват нещата. Момчета от Булт разполагат усилия, колкото и някой да казва, те викат, трошат. Сега съвсем други са нещата. Наско, отделно ще направим едно предаване за този турнир. Добре, добре. Само основна тема, за която покани. Сега препоръка към турнира. Наско, ще направите страхотно впечатление, ако поканите информация от Локомотив Пловдив. Нека да има и от Локомотив. Не само от Локомотив, и от Марица, от Спартак, всички. Ще бъдат поканени фенове от всяка. Аз казах външните участници, потвърдили до сега. Нека сега задавате инициатива. Наско, на 2 юни имаше импровизирана конференция, на която вие, като ти, Радо Кошенски, част от сдружението и от клуба на привържениците, обтихте за една идея, която ще бъде реализирана, когато стане готов стадиона. Това става въпрос за паметник на... Но бързичко, разбрах, да. Че имаме 2 минути. Така. Появи се идея, нейни двигатели с Стефан Попов, Васко Киризиев, най-вече Стефан Попов, да бъде започната една инициатива за възпоменателни неща относно нашите големи легенди. Първата част от тази инициатива ще бъде паметник на Динко Дерминджиев. Ще създаде инициативен комитет, в него участват хора на изкуството, хора от общината, от отдел култура, заместник кмета. И участва една от най-близките му хора, племенницата му, доцент доктор Надя Чернева, заместник ректор на университета. Ще бъде проведен конкурс между скулптури, да може да се избере необходимата скулптура. Разговарял съм с архитект Цалф, той ще избере място на стадиона. Най-вероятно ще е източен
Богомила да... Къчма идеята на славата. Може би, да. Той даде идеята да не е само паметник, да има идея на славата. Идея на славата, дали тя ще бъде с плочки по земята, по стените, той ще го реши. Като се надяваме това нещо да приключи, ще бъде сложен, когато стадиона е готов. Като само ще ви потвърда, че следващите стъпки на тази инициатива могат да бъдат паметник на Никола Щерев Старика, създателя на школата на Ботев на Коматево, паметник на Георги Славков на стадион Пловдив, защото той там вкара големите си голове, там беше управител, и много други инициативи, но специално това за Чико е много важно. По-голям футболист за нашия отбор няма, по-голяма легенда няма. Нещо много бъде. Важно. Секунда, да си бил там да го питам нещо, което е много важно. Как ще събират и пари след това? Много е важно да се каже. Няма да се приемат дарения. Аз дам 50 хиляди паметника да стане. Ще бъдат някакъв тип ваучерна система с някакъв възпоменателен елемент. Човек да се закупи на определена цена. Появи се идея 19 лева и 12 стотинки. Целта е средствата да бъдат събрани от привърженици. Така както е построен паметника на Христо Ботев, който ще бъде върнат пред колежа. Както беше построен паметника на Ян Садъков. Господин Стефунски, само искам да ви дам един съвет. Ние с колегата го наблюдавахме. Бяхме лично в ателието на този прекрасен скулптор Цвятко Сиромашки. Той е голям приятел също на Динко Дилбиев. И има изработен главата на Чико. Така че можете и с него да се консултирате и се радвам, че има че... Ивайло Михайлов, певец е вътре, скулптори са вътре, от Ампти има хора вътре в инициативния комитет, сериозни хора. Случай, може би тук трябва да се съветвате и с неговия син, Цветозар Дерменджиев, който... Да, или който е тук, Митко, който е тук, Цвето в Америка, с Митко също. Нали, всичко това е оговорено, оговаря се, ще бъде създадена комисия в общината. Добре, еми Наско, благодаря ти, че беше наш гост. Няма как един час, ти се предстояваш един час, какво ще говорим, обаче той не стигна. Трябваше да направим. Ами няма как, то така в нашето предаване. За футбол не трябваше да говорим само. Не, хората чакат, няма как. Трябваше да говорим за хубавите неща. Няма как Добре, Наско, благодаря ти, се надяваме, че ще го има повече. Не става, чакай малко. Това беше от нас, уважаеми зрители, да подкрепим двата пловдивски отбора. Утре Локомотив от 20:30 на стадион Локомотив срещу Стрелецки, полуфинал, първия полуфинал за Купа на България, а в сряда от 21 часа на Коматево Ботев срещу ЦСКА, да подкрепим двата пловдивски отбора и да се надяваме, ако не на чудо, поне единия пловдивски отбор да бъде на финал, защо не е да има и за първи път в историята на българския футбол повторение на два отбора да играят две години подред в един същ финал, тогава да победи по-добрия. Това беше от нас, очаквайте ни отново в четвъртък.